И здравейте, любители на гейминга! Аз съм GamerBG и днес сте с поредното видео в моя канал. Днес ще играем на ESI Mobile. Вече има Team of the Year, ще имам пак opening, точно така. Събрал съм джемове. Ще отваряме пакети, ще правим ексченджове. Но преди това, ако ви хареса подобен тип контент, може да се абонирате за канала и да дадете един лайк на видеото. А сега нека да започваме. Да, ясно така. Както виждате, имам 22 010 джема преди това да влезем в екстра тайма, защото има доста промени. Да си отворим фри пака и сега надяваме да ни даде билетче. Ще имаме и късметне. Взимаме така сане. Така. Сега мисля първо да ви покажа отбора ми. Ето това е отбора ми. Както виждате, вече съм сложил Дейвид Бекъм. Така. Нека преминаваме към първия пакет. Ще започнем от най-малките. Само да сметна нещо. Така, ще започнем с ето този пакет. Така. Добре. Ляво крило, това е Шави Симънс. 100 overall. Така. Нищо специално. Нека преминем към този пакет. Така. Аржентина. Дясно крило. Ди Мария. Колко обара? 101 точно. Сега ще отворим най-големия пакет за нашото видео, който ще бъде ето този трейдабъл пакет. Като няма нещо хубаво, ще го отворя с нос. Така. Аржентина. Кам. Дибала 100 overall. Слабо. Много слабо. $20 милиона. Не знам колко е добре. Ел. Според мен е Ел. Да, кажете вашето мнение. За мен лично пакетът беше доста Ел. И нали, даже играе малко. От тук ще се пробваме да отворим един такъв, като отваряме ето тези за 200 джема. И се надяваме да много първи път да ми даде, защото не ми се отварят много. Не да ми даде 99 морило, който ще се продаде. Това е много добро за коинс, помежду другото. Взимаме Робъртсън. Чуамени. Имам още 2 пакета. Такива. Пика. Айде бе! Така. Сега ще отворим ето това и се надяваме на нещо. О, чакайте да си взема ред карта.
26 милиона е точно на 100 нещо милиона. Така. Тук най-вероятно ще са джемовете, но не съм сигурен. Нека видим. Untradeable е. Няма, ще са джемовете. Няма да взема бро. Няма да го използвам. Ти за друго няма къде да влезне. Тъпо. Тук ще бъде ауромолята. Така. Сега... Нека вземем джемовете. И да отворим още един такъв пакет. Надяваме се на нещо хубаво да знам. Бранд 99. Това беше най-ело нещото от цялото видео, честно ви казвам. Екстра тайм. Правиме цак, бранд. Бранд безполезния. И сега да ви покажа от екстра тайма. Ще направя ето това. Даже ме питате защо. Сега ще видим. Никога не съм го правил сега, надявам се да, защото има 4. По-голям е шанса за нещо хубаво. Между другото, ако искам... Не. Си без това нямаше да го направя това. Можеха, ама нямаше да го направя, защото Дибала е трейдабъл. Така, да. И пак ще да имам 3, които... Просто Дибала е трейдабъл. Какво да ви кажа? Няма да го направя. Посмъртно няма да го направя. Моля те, лъкни ми. Моля те. Бе, лъкна ми. Добре. Мисля, че това ще е последния път, който го правим. Този пик. Тоти пик, който много тоти се едно, ама... Между другото, тия икони, това са ти много стабилни пари. Още веднъж ще го направим, ще дам и Ди Мария. Ще ви кажа защо. Защото аз съм човек наведнъж, разбираш, и не то ще се продаде. Човек наведнъж съм много ми пука смисъл. Сега пак ако ми лъкне ще е добре, ама ако не ми лъкне... Бе, лъкна ми! Айде, кой казах? И сега ще имаме още един пакет. 10 минути пакети отваряме. Това стига, гледайте сега какво става. Локалти. Така, ред пакет. И сега е време да отворим този, който е първия, най-горе. Като се надява на нещо хубаво. Тук избора ми е ясен, смисъл. Чемовете. Дай време да продаме. Всичкия фолдър, който имаме.
Така, почваме от Пауло Дибала, който е супер скъпия, но няма значение. Пускаме го. Морило. Също. Той е Игор Тиаго. Малдини е 4 милиона. Демпси е 4 милиони нещо. Пускаме го там да се продава. И Пирес. И някакви хилядарки там. Сега 29 000. Така. Там издадах от маркета и се продадоха повечето. 4 милиона, като ще вземем още 1 милион. Добре. Нещо, което си търса. Чакай, вземем и то милион по-малко. Е нов десен бек. Уан-Бисака е добър вариант. И мисля него да пусна да го търся. Като той Той 13 милиона ще го сърчваме. Уан-Бисака. Сега от някъде ще вземе джемчета. Да, си имам такова. Майлстоун релаут, с това не съм го взел. Ама е тук на релаут, не, на мейн, уиковете и имам премиум сноумена да взимам. Сега от някъде ще намерим 500 джема. Да видим Тимо да ярда малко. Да влезнем в евент. Да видим днес какво става. Добре. След малко се връщаме, като вземем джем. И така, събрахме нужните джемове, но това май ще бъде последния пакет за това видео. Тя се нещо хубаво. Добре. Испания. СМ. Барселона. 101 педри. По-добре от нищо, със сигурност. А тук има още 30 джема. А всъщност...
Я само да видим нещо. Окей. Всъщност ще отворим още един пакет това видео. Точно така. Събрахме фолдър. Така. Бранд и Алекс Байна. Хора, това ще бъде от видеото. До следващия път и бъдете здрави!